Здравейте! Здравейте, колеги! Здравейте, колеги! Аз съм Ивайло и съм част от компанията от 2015 година. Или още от така наречената първа вълна на Open Mind, след което продължих кариерното си развитие в компанията, за постоянно да го кажем. Искам да ви пожелая да бъдете смели, целостремени и да вярвате най-вече в себе си. Успех и бъдете здрави! Пожелавам успех на участниците по програмата Open Mind. Вие сте на точното място с големи професионалисти. Бъдете себе си. Кандидатствах по 5-то издание на Open Mind програмата на Теленор. Вече почти една година съм в компанията. Моя съвет към вас е също така да си поставите за цел да изкачвате нови върхове, да постигате целите, които сте си поставили, да следвате задачите, които са ви поставени и да знаете, че в живота няма невъзможни неща. Ето, виждате, че може би това, което ви се случва сега, някога сте казвали, че е невъзможно, но ето, че то се случва. Пожелавам ви на добър час и добре дошли в голямото семейство на Теленор. Сега искам да ви кажа моето приветствие на език, който е красив и този език е язвелик. Добре дошли в компанията. Пожелавам ви успех и да вярвате в себе си.